Здравейте, мили приятели! Вие гледате предаването «Феномените на България». Аз съм Евелина Лютова. В това предаване имате възможността да видите качествени хора, ясновидци, магове, лечители, терапевти, с една дума хора, които нетрадиционно могат да ви помогнат да решите своите житейски проблеми. На обявените телефони може да задавате въпроси за вашите житейски проблеми. Единствено ви моля в ефир да не говорим за здраве. Това е сериозна тема, която не бива да се обсъжда в ефир. А по тези въпроси може да се говори по друго време на същите тези телефони. Независимо дали сте попаднали на повторението или на следващия ден, по телефона може да попитате всичко. Днес отново сме с Мария Стойчева, основателка на Асоциация Феномени Варна. Много ви благодаря, госпожо Стойчева, че отново се отзовахте на нашата покана да ни гостувате и да си поговорим повече за магиите, за родовите проклятия, за заключения късмет, за проблемите на хората. Вие в предишното предаване споменахте, че работите от 38 години и имате изключително много интересни случаи. Някакъв случай от вашата практика бихте ли ни разказали, докато нашите зрители се обадят по телефона? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Особено ми е приятно отново да гостувам във вашето предаване. Да, случаите са много, но аз тази вечер искам да ви разкажа за нещо трагично. Ще ви разкажа един случай, в който млад човек беше преминал през мъртви води. Какво значи мъртви води? Някои хора смятат, че отмиването на тялото, на мъртвото тяло и събирането на вода е мъртва вода. Не, не е само това. Когато в дома ни има покойник, може да се остави бутилка с вода до самия ковчег и всички микроорганизми от разлагащото се тяло влизат в течността. И тази течност се нарича мъртва вода. Искате да кажете, хора, че бутилката трябва да бъде отворена. С отворена капачка, да. Някои хора правят това нарочно и след това опръскват пред прага на други хора, на които мразят. По този начин те правят черна магия. Та такъв човек беше дошъл при мен, човека се влачеше, той не можеше да върви. Преминал през мъртви води и негативната енергия веднага през краката и в кръста. И не може да върви. Когато му казах, че е преминал през такива води, той не можеше да повярва. Казва, не, това не може да е вярно. Какви работи ми говорите? Но аз му разказах до последния детайл, как точно се е случило. Разказах му, че, т.е. видях все едно картина, че негов съсед е починал и съпругата на този починалия човек е направила това. Стара вражда е причината за всичко, за лошотията. В този случай трябва обязателно да се направи курбан. И то трябва да се заколи живо животно. Т.е. жертвоприношение. Жертвоприношение да се направи. Ако в момента е строг пост, значи с агне не става. Трябва да се направи с риба калкан. Само с тази риба. И чак тогава вече се пристъпва към ритуал изчистване и защита. Първо курбана и после. Курбана трябва да го изяде цялото семейство. Цялото семейство да се раздаде на три къщи. Не само да се изяде, трябва да се раздаде преди това, преди да започнат да ядат в дома, на три къщи, извън дома да се раздаде. Само така може да се изчисти магия. По друг начин не става. Аз знае, че и с други ритуали става. Това означава, че първо трябва да се направи този курбан. Първо курбан и чак тогава вече При всички хора ли се прави един и същи ритуал или при различни хора се прави различни ритуали? Различни ритуали се правят при различните хора. И в зависимост от това каква религия изповядаш, също ритуалите са различни. Защото при мен идват и мюсюлмани, и цигани, и католици, и различни хора. Да, се извинявам, ми подава знак, че вече имаме зрител на телефона, но нека да го чуем. Нека да заповяда. Ало. Добър вечер. Да, кажете, аз съм. Слушам ви. Ало. Да, с Евелина разговаряте, кажете. Извинявам се, искам да ми кажете, никак не съм добре. Причината не могат да открият. С високо кръвно съм там.
колко години сте вие? Не е оперирано. На колко години сте? И от високото кръвно много ми пречи вече. Не знам къде, ходим при доктори, дават ми лекарство и не мога да го сваля. На колко години сте? 67. А откъде сте? Много са проблемите при вас, но за здраве нямаме право да коментираме в ВИР. Не желая да ме глобяват от съвета за електронни медии. И вие не искате. Нека друг път да се чуем, да ви дам съвет как да оправите тези проблеми. Нека друг път да се чуем, нека да е утре след обяд. Всичко лека, лека вечер и на вас. Нямаме право, за съжаление, да говорим, да, но в този случай аз подозирам, че всъщност не е медицински проблема. Точно, на енергийно ниво. А е на енергийно ниво. Да. Това означава, че когато има негативно въздействие, с други думи казано, както народът го казва, магия, то рефлектира в здравето на човека и започват някакви необосновани и ненадейни заболявания. Така и ние лекуваме душите на хората. И точно по този начин се решават и проблемите със здравето, между другото. Аз съм свидетел на много такива случаи. Ще ни разкажете ли някой случай по този повод? Сега се сещам, че при мен скоро беше дошъл един доктор от Варненска болница, уши, нос и гърло. Това е единственият хирург, който може да оперира рак на гърлото. Няма да казвам името му, във Варна е много известен. Дойде при мен с дилемата дали да остане в България или да замине за чужбина. Аз го посъветвах да замине, защото е млад човек и защото в България той има много работа, много го търсят. Прави на ден по 10 операции, да не кажа, 7 най-малко прави, но в чужбина ще получава много повече пари и затова го посъветвах да замине за Германия, вместо да остане в България. Вие сте много голям родолюбец, между другото. Вярно. Аз зная за това и въпреки всичко вие сте посъветвали господина да замине, защото така сте видяли в картите или просто така ви се даде информация. Да, имаше отворен път през граница, но не, момчето е младо, с семейство. Знаете, на младите хора им трябват пари, защото трябва да си купят дом. За младите е добре да отидат в чужбина, ние вече сме по-възрастни и ще си стоим в България, ще работим тук, макар че аз също ходих навсякъде по света. Да, като говорим за света, вие точно преди известно време бяхте съвсем наскоро в Германия по покана на една много голяма гранд дама. Вярно е, да. Благодарение на вашата работа, на вашата услуга, тя е изключително много доволна и ви покани не да работите в Германия, лично да се развлечете. Да оправя нейния живот, да. И да погостувам. Един месец бях на гости в консулството. Един месец в консулството на нейни разноски. Това наистина е много скъпо, което означава, че госпожата е много доволна. Да, вярно. Нека да чуем следващия наш зрител, да не чакам. Ало. Ало? Да. Значи аз се казвам Галина. Да, Галина. Искам да попитам за дъщеря си. Да, как казва се казва? Габриела. Кога е родена Габриела? 5 ноември 90-та. Какво за нея по-скоро? Да, искам да разбера дали има нещо, някаква магия направена или нещо. Има проблеми и при вас, но се интересувате за детето си, нали? Да, да, така е, но... Понеже за ние се притеснявам, да, така е. И да мен има проблем. Да, сега ще видим какво ще покажат картите. Вие останете на линия, за да може... Нещо се притеса пръските да ви кажи, почти нищо не чувам. Да. Чувате ли ме вие? Да, да, добре. Затворете телефона и слушайте от екрана. Точно заради това ви карам да затворите телефона, защото наистина е лоша... Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Нека сега да разцепя аз от нейно име картите и да видим какво ще покажат картите за момичето, за Габриела. Така, първата карта е Луната, е много добър знак. Следващата карта е Слънчецето и пак показва, че това момиче е сърдечен човек. Много хубави карти изтеглих за Габриела. Много скоро ще застане мъж до нея, мъж верен като куче, на когото може да се довери. А Луната е знак на издигане, т.е. това момиче ще се издигне в обществото. Но тя никога не трябва да забравя своята майка. Виждам, че тук загърбва от време на време майка си, не се вслушва в съветите ѝ. Което означава, че трябва да я слуша малко повече. Точно така, да. Но едно добро бъдеще за момичето. Преди секунди падна тази карта, означава ли нещо това? Да, означава. Лилията е знак на добродетел. Картата изпадна от самата колода, когато вие изтегляхте.
и показва, че това момиче е изпълнено с добродетели, но никога не трябва да забравя своя происход. И пак повтарям, нека да служа да повече да се, майка си. Да се връща към корените, си. Да. Значи има хора, които нямат проблеми и въпреки всичко се обаждат. Да, така е. Идват от чисто любопитство. Така е. Много често хората от любопитство, преди години особено, много често се допитваха до мен и сега се сещам, като казахте от любопитство, Дарина Павлова. Много години минаха от смъртта на Илия Павлов. Дарина дойде при мен 97-ма година, когато Иличо беше на върха. Казвам Иличо, защото аз познавах Илия Павлов от уния години. Ние сме работили заедно, пък и моя син Илия. Иличо беше много добро момче, работохолик като баща си. Смени съпругата си, ожени се за Дарина, защото мислеше, че много я обича. Предполагам, че я обичал, но той загърби първата си жена и детето си. Което не е хубаво. За което, да, за което аз го наругах. И си спомням срещата с Дарина. Тя дойде точно от любопитство, с много хубава кола, чисто нова кола, спряна вън. Клиентите, които чакаха, явно я познаха. Аз не я познах, защото при мен идват много хора. Влезе с високо вдигната глава. Когато казваше имената си, защото действително не я познах, като записах имената и вече Дарина Павлова, чак тогава се сетих, че това е втората съпруга на Илия Павлов. Тя беше стъпила върху ковчег. И аз си казах, че трябва да е много внимателна, защото ще остане вдовица. Тя каза, какво Илия? Така пренебрежително не може да бъде. Не е никога как Илия ще го убият, но ето. Тя остана вдовица, само че това не попречи сега да бъде отново гранд дама, да. Нека да чуем следващия наш зрител. Ало! Да, в ефир сте, слушаме. Чувам ви. Да, кажете. Кажете, слушам ви. Имам един имот, който искам да продам. Как се казвате? Казвам се Елена. На колко години сте? Трудно ще го продадете, защото има много негативи. Да, сега удобно ли вие да затворите да слушате от екрана, за да може да видим какво ще покажат картите? Добре, ако се наложи, пак ще се обадите или на мен, или на госпожа Стойчева, която си изберете от екрана, няма никакво значение. Аз ще помогна от ваше име, ще разцепя картите, за да видим за имотите. Да, какво ще стане с този имот. Така, първата карта е дамата, която се обажда, т.е. тя е един властен човек. Затова изтеглихме нейната карта. Следващата карта е на Луната. Третата карта е сърчице. Това какво означава? Луната е до сърцето и показва, че тази дама е обичана, т.е. до себе си има мъж, който истински я обича. Обичан човек е. Последните две карти е една щастлива звездичка, която ще изгрее за нея. Да, продажба ще има, но това ще стане края на август месец, след 15 август. Но не трябва да се доверява на жена. Тоест, сделката, която ще сключват, трябва да е при мъж нотариус, при мъж адвокат, т.е. по-малко жени да има при сделката. И така ще има успешна сделка. При тази жена не се очертава магия? Не. Какви проблеми магии? Има ли? Не. Излиза, че е обичан човек и продажба ще Ако има. Ако имате някакви други въпроси, не се притеснявайте, можете да се обадите по телефона, нека да бъде след ефир, за да може да продължите своя разговор. Сега като заговорихме за имоти, да се сетих, преди една седмица имах случай в имота на едни хора, в самия двор, излезе, че има злато. Имало е кладенец в двора, те са го затрупали кладенеца, защото знаем, че навсякъде вече в България има чешми, вода колкото искаш, затрупали са стария герен. Нали герен се казваше на кладенеца? Да. Така, и при мен в картите излезе имани. И самият човек, като докоснах ръцете му, личи си, че той е иманяр. Той от дълго време търси това имани. И когато аз му споменах за това, той просто изтръпна и каза, кажи ми, има ли злато или няма. Излиза, че в неговия двор до стария герен има злато. Той копал, преробил целия двор.
но не се сетил, че точно там до Герена може да е златото. И аз му казах на колко метра, къде точно но трябва да копае, още не. Излезе лъвче, което показва, че на август месец, нали, зодия лъв, са август месец, от 20 юли до 20 август. И може би август месец ще открия златото. Така че и маняри ме търсят. Много пъти са ми се доверявали. Аз имам специално златно махало, с което откривам злато. При мен идва един иманяр преди много години и ме попита дали ще намери злато. Аз му казах да ще намери, но ако не го дари, това означава, че някой ще почине от неговия род, близък роднина, който много го обичат. И той не ме послуша, за съжаление, стана наистина така, защото аз видях, че това е кърваво злато. Вярно е, златото може да е прокална. Не ме послуша и наистина след известно време ми се обади, с съжаление, нали, ми каза, че действително съм била права в този случай. Затова е много важно човек да слуша съветите, но пък има хора, които хем не вярват, хем идват при нас. Да, така е. Имали ли сте такива случаи? Защото при мен има изключително много. Не вярват, но идват. Имала съм такива случаи и само след дни просто Бог им дава знак и те повярват в думите, в нашите думи, в моите или в твоите или в друг ясновидец. Искам да ви припомня, преди 4-5 години имахме такъв случай точно с вас, когато вие хвърлихте моя пасианс. Mm-hmm. След мен дойде един господин и вие му казахте: вашата любима ще се обади. И не се минаха и няколко минути, той не очакваше, но тя се обади, действително той излезе пред офиса и говори с нея. Върна се усмихнат и каза: Боже, какво чудо! Помните ли го този момент? Много такива случаи има. Имах журналистка, която не вярваше, че ще й се обадят. Аз само я помолих да ми запиши телефонния номер на нейния приятел. Действително, след минути направих така, че той да й се обади. Вие сте се обадили на него? Да, аз от скрит номер се обадих. Казах определени заклинания, затворих номера, затворих телефона и само след минути той се обади. Това става. Телепатически правиш връзка с някого. Това е невероятно. С някого. Но такива чудеса правят се такива неща. Правят се. Нека да чуем следващия наш зрител. Ало! Може ли да ми кажете, кога ще има предаване при вас по два дни? О, не знае графика на колегите. На нейния телефон. Вие не знаете ли нейния телефон? Ами, вие сте разговаряли с нея преди това. Ами аз преди време и много ми помогна и за тази. Чудесно. Тя е във вашето предаване, нали? Да, да. Тя много често беше във вашето предаване, обаче сега не мога. Пускам най-нестотно, обаче... Сега точно... Не мога да ви дам телефона, но след ефир можете отново да звъннете на същия телефон. Ще ви го продиктувам, ще го изтегля от моя телефон, така че не се притеснявайте. Да, само след ефир се обадете. Чудесно. Благодарете и сега. Да. Ало. Така, госпожата иска да благодари. Нека да поговорим. Тази госпожа е член на нашата асоциация. Вие сте основател на асоциация Феномени и хората, които имат такива способности, идват при вас, правят курсове, съответно и вие давате документ, че имат право и разрешение да работят в страната и в чужбина. Асоциация Феномени е единствената асоциация, която е легитимна в България. И вие приемате членове в нея, хора, които са наистина само качествени хора, качествени, да. Хора, доказани ясновидци. Има ли такива обаче, които са изключени от нашата асоциация? Казвам нашата, защото аз съм също член. Така е. И си член на управителния съвет, така е. Да, има изключени членове на асоциацията. Защо? Когато имаме повече от две жалби,
Ние от съответния феномен. Да, ние го изключваме от асоциацията, ако той не се поправи, разбира се. Това са жалби от клиенти. Това означава, че хората, които не са доволни от другите феномени, могат да изпратят жалба, да. А има ли такъв вариант, ако те са се докоснали до работата на други феномени, били ли са излъгани по някакъв начин и не са членове на нашата асоциация, пак да се оплачат на вас? Могат, вие имате ли такова право? Имам такова право, да. И всички жалби ги изпращаме при дежурен прокурор. Това означава, оттам че... нататък вече властта, да, завежда се дело и съответният човек се отговаря за деянията. За своите деяния. Да, в България има законите, трябва да се спазват. Това означава, че вие защитавате хората. Да. И съответно членовете на асоциация феномени. Да. Кой може да влезе в асоциацията? Пак ще повторя, само качествени хора. Доказани основици. Ами имаме управителен съвет, явяват се на курсове, ако не могат да изкарат курсовете. Управителният съвет решава дали да приемем този член или не. И така. Вие сте направили на всеки един член от нашата асоциация подарък. Вярно е. Това са вашите на Наполеон, карти. Да. Аз също притежавам такива, но не работя с тях, защото при мен информацията идва по друг начин, но всеки пък има различен начин на работа. Така. При вас е много интересно, защото вие хем си помагате с картите, преди Маричко казахте, че по този начин и хората вярват, от друга страна ви се появява и друга информация свише. По какъв начин ви идва информацията? Ами точно това преди малко казах. Просто получавам информация, не знае как става това. Явно някой ме напътства отгоре. Необяснимо е. Ами и има, над нас има висша сила. Някой казва, че това е Господ, друг казва, че това е в космоса извънземни сили. Да. Но действително над нас има висша сила. Необяснимо е, но съществува. Съществува. И след като не може да се пипне, някои хора казват, че не съществува. Да. Но не е вярно. Но аз бих казала, че не се вижда и тока как тече и въпреки всичко ние си служим с точно него. Така, да. Нека да чуем нашия следващ зрител. Ало? Да, кажете. Кажете бързо, че няма време. Да. Какво? Ами почувствах се пръвъскане на ръцете и преди ви да казвам, че сега ще получи бобкане или пръвскане за затъпляне. Това означава, че мога да помогна чудесно? Да. Исках само да ви попитам нещичко, но... Нека пак да се чуем, моля ви, защото след маничко трябва да приключим. Всичко най-хубаво ви пожелавам и на вас. Мили приятели, подготвили сме видеоматериал с клиенти, идвали в наш кабинет. Вижте. Кольо Кавърков, от Павел Баня съм, учител. С моята съпруга гледахме едно телевизионно предаване, в което ме грабна чара на мак и вина и просто от първи пъти повярвах. Лично аз прецених и казах на моята съпруга, че бих искал да се срещна с мак и вина, тъй като нещата нещо не вървяха. Реших, че това е човека, който може да ми помогне. И действително така и стана. Изпълнихме ритуала, нейният древен славянски ритуал, с голяма вещина го изпълнихме. Повторихме ритуала и сега се чувстваме някакси по-свежи, по-освободени. Лично аз, може би от 10 на дена, просто чувствам как върча по земята. Учител съм, с деца се занимавам и всичко при мен просто върви от последните 10 дена. Някакси се подрежда така нещата и смятам, че в финансово отношение притеснение няма. Имаме зрител на телефона, нека да го чуем. Ало? Ало? Да, кажете. Много лоша връзката. Много е лоша. Чувате ли ме? Въпреки всичко пак е лошо, но казвайте, хайде. Как се казвате? Кога сте роден? Въпрос. Да, жена.
чакри, друг мъж сега. Нека да видим какво ще покажат картите. Останете на линия, затворете телефона, защото е изключително лоша връзката. Така, ще издигнем пет карти за жената, която е избягала, а после ще ви разкажа за един подобен случай. Айде да видим веднага, какво разцепете. Сетих се веднага за един мъж от Америка. Сега ще видим какво ще ни покажат картите. Картите се обърнаха. Ето и кръста. Въобще много сериозни неща. Много обърнати карти. Така, и всичките обърнати. Картите, които изтеглих, показват, че тази жена няма да се върне, защото се е влюбила в друг човек. Кръста показва страдание, но кръста е и магия. Тук има направена циганска магия. Той е жена ви е избягала с друг мъж и няма да се върне. Тя вече обича друг човек. Така че, убедете се, ако искате след предаването, но мисля, че няма за какво. Да се говори, но доколкото чух господина, малко си беше пинал. Пинал, да. Това явно означава, че тя избягала, пчелата от меда не бяга. Да. Избягала е, защото той си пие. Може ли да се оправи неговото положение, независимо, че тя избягала? Ами първо да трябва подобри. Да се лекува. Той трябва да се излекува, трябва да се развали магията и чак тогава можем да върнем любовта на жена му. Като си обади този човек, аз веднага се сетих за един подобен случай. Един млад мъж ми се обади от Америка по интернет, вземал телефона ми от интернет и звъни и казва: моля ти се, помогни ми, само ти можеш да помогнеш. Съпругата ми избяга с един негър. Но всъщност за какво става въпрос? Помоли го да изпрати по интернет нейна снимка, негова снимка. И аз разбирам, че тя не е виновна жената. Той предлага на жена си да се ожени за негър, за да вземе 20 000 долара. И тя да може да вземе подънство. Той сам предлага жена си на негъра. Взима от негъра 20 000 долара. И сега какво? И сега търси? Иска да върнем жена му. Е как да я върнем? Един път негъра си плаща. Всякакви. Един път негъра си плаща. Жени се за неговата жена. Той сам си дава жената. Продава се все едно. И сега пък иска да си я върне. Да си я върне обратно. Аз предлагам да си намери друга. И аз така мисля. Този Сашо, българин, отишъл в Америка и живее вече там 10 години. Намери ли си друга жена? Не, все още не. Плаче за съпругата си. Все още развали ли си магията? Не, не си развали, защото той изхарчил парите. Охо. Да. Така че този мъж пина ли е, дето се обади, нека сам да помисли, да си посипи главата с пепел и да каже: чакай, аз какво правя, на къде отивам, защо пия? И чак тогава да мисли за любовта на жена си. Мили приятели, за съжаление времето ни свършва. Госпожо Стойчева, кажете няколко думи за финал. Бъдете здрави и Бог да ви пази. Сигурна съм, че много от вас не сте успели по време на предаването да се свържете с нас. Не забравяйте, че може да ни потърсите всеки ден на обявените телефони. На тях вие може да получите съвет как да решите своите проблеми. Остават още няколко минутки до края, а в края на всяко предаване, мили приятели, вие очаквате моя енергиен подарък към всички вас, които желаете да се почувствате по-добре. Ако желаете този мой терапевтичен и успокоителен енергиен подарък, направете това, което правя и аз. Станете по възможност и протегнете към мен ръце. Възможно е да почувствате на дланите си приятна топлина или хладина, или на пръстите си приятно боцкане или изтръпване, или ако имате усещане, че държите невидима надваема топка, това е сигурен знак, че приемате от моя терапевтичен енергиен дар. Той ще ви даде спокоен сън и на следващия ден ще се почувствате много по-бодри, много по-енергични и уверени, че проблемите могат да се разрешат. А сега заповядайте моя дар. Благодаря, че ни допуснахте във вашите сърца. Мили приятели, ако не сте успели по време на предаването да се свържете с нас, не забравяйте, че може да ни потърсите всеки ден на обявените телефони. На тях вие ще получите своя съвет от нас, как да решите своите проблеми. Предаването «Стигмата» с феномените на България може да гледате всеки ден по същото време в същата телевизия. От нас приятна и спокойна нощ. Останете с Sunrise TV.